Един дървар имал двамина синове. Всеки път, когато отивал в гората, той водил по един от тях за помощник. Веднъж дърварят натъкмил колата и казал на синовете си: „Хайде, момчета, идете сами в гората за дърва, а пък аз ще остана вкъщи да си отпочина, защото много се объхтах.“ Момчетата се зарадвали, че им се паднал случай да отменят баща си и подкарали колата. На излизане от къщи, по-големият се обърнал назад и попитал баща си: „Абе, тате, ако ни се повреди колата, кой ще ни я направи?“ „Не берете грижа“, отвърнал бащата. „Ако струшите колата, повикайте неволята, тя ще я поправи.“ Отишли момчетата в гората. Разпрегнали, пуснали воловете да пасат и грабнали секирите. Развъртели се, захванали да секат. На бърза ръка насекли дърва, натоварили и претоварили колата. Впрегнали пак добичетата и потеглили назад. Не щеш ли? Насред пътя, като се спускали по едно на надолнище, претоварената кола се засилила, блъснала хомота и струшила теглича. Двете момчета прехапали устни. Ами сега, как ще откарат колата с дървата? Тогава по-големият се досетил за поръчката на баща си, захванал да вика колкото му глас държи: „Неволю! Неволю! Ела да ни поправиш колата!“ Никой не се обадил. „Неволю!“ екнал още по-силно гласът на малкия. „Ела, че загазихме!“ Но гората била глуха и неволята я нямало никаква. Смрачило се. Птиците се прибрали в гнездата си. На небето се появила бледна месечина. „Бате“, рекал по-малкия брат, „то се видя, че тая проклета неволя няма да дойде. Кой я знае къде се запиляла в пущиняка? Навярно поправя друга кола или пък лежи под някое дърво. Я хайде ние сами да си поправим колата.“ „Как?“ попитал по-големият. „То не е лесна работа. Ще отсечем нов теглич от сухо дряново дърво, ще го издяламе и готово.“ Речено, сторено. Разтичали се двете пъргави момчета, намерили сух дрян, отсекли го, издялали го хубаво, направили нов теглич и го сложили на мястото на счупения. Откарали колата у дома си. Додето разтоварили дървата, те разказали на баща си какво се е случило. „Остави се, тате, насред пътя струшихме теглича. Захванахме се да викаме неволята. Викахме, гърлата си продрахме, но тя не се обади, сякаш беше потънала в земята. Тогава се запретнахме сами и си направихме нов теглич, по-як от стария.“ Бащата се усмихнал и рекал: „Ех, момчета, вие сте търсили неволята из пущинаците, а тя била при вас. Самата неволя ви е помогнала да си поправите колата. Поразмислете малко и ще разберете, че съм прав.“